Това, което виждаме в ергенът, не е просто поведение. Понякога това са травми. Много е лесно да кажем, тази е токсична или онзи е странен. Но ако се вгледаме по-дълбоко, ще видим, че за всяко поведение си има причина. А среда като тази в ергенът е създадена точно за това. Да те върне към най-базовите ти реакции. Мъж ли е, на 100% му няма и вяра. В моменташните мъже трябва да ги заявиш и да ги фанеш и да ги водиш на синджира това. Играя във всичките си връзки, играя Аз ревността. също по същия начин и сега знаеш какво почвам да малко да ги... Все едно го ревнувам, все едно малко да го жегнеш, разбираш ли, че ти пука. Елеонора показва любов към животните, но пък смята, че мъжете трябва да се водят на синджир. На пръв поглед това изглежда като лош характер. Някои дори казаха: Хората, които имат повече емпатия към животни и кучета, отколкото към хора, са се чисти психопати. всъщност това е защита. Когато си била наранена, психиката ти търси начини да не преживееш това отново. Започваш да симулираш ревност, дори когато я няма. Само за да не изглеждаш безразлична. Ироничното е, че това е манипулация. И така хората, които се страхуват да се доверят, се превръщат в тези, на които не може да се има доверие. При Алия виждаме нещо различно. Аз наистина избирам грешни мъже. И ти не изглеждаш така. Ти имаш едно спокойствие. И това ме плаши. И аз също съзнавам, че има проблем. Аз бягам от нещо хубаво. Аз така съм израснала. Баща ми беше емоционално не близък до мен. Понякога само. И това, когато той и днес с мен после няма емоционално, аз това взимам за любовта. И това за мен беше абсолютно нормално. Но това не е нормално. Тя осъзнава кога нещо е спокойно и здравословно, но точно тогава започва да се отдръпва. И това е по-често срещано, отколкото си мислим. Хората повтарят модели не защото искат, а защото това е единственото, което познават. В подобни ситуации сме движени повече от страх, отколкото от разум. И мозъкът ни винаги избира познатото, дори когато то не е добро за нас. Това го виждаме навсякъде. Възрастта няма нищо общо с зрелостта. Може да изглеждаш осъзнат, но всъщност да бягаш от страховете си. Според вас, кое е по-опасно? Да не вярваш на хората или да избягваш спокойствието?